Живея в едно градче, малко и проклето, където всеки си мисли, че е доста над небето. Ченгето пак бърника по чобовите на момчето, търси му кашето, обаче намера само лището. Добре дошъл в нашия морски край, тук всеки си мисли за джедай кнай. Всяка путка за най лакостата да прави, на всеки гъл продават спанака на Попай. Всяка събота на Виго това си древен обичай, на густа ви няма край, само един калашник щева опред. Посъка до край, патроните без край, от сутрин до вечер постоянно съм хайт. Мъдрост не се има, тя се придобива, виж го мишока, пак системата набива. Тяга се снима, с химия полива, са иначе тренирал без да почива. Чуди се и той как да избие някой комплекс, всеки ден поснал във Фейсбука флекс. Скоро ще споделят и като правят секс, Дурекс или Спортекс, обръщам ви Lightning Vortex. Всички тука ми се водят добри приятели, или накратко лицемерни предатели. Закон ми е глад, влизам им без гард, повечето приличате на маси за билярд. Мразя Фейсбук системата, такава е дилемата. Някакви курви пишат за любов, наркомани за спорт, богатите деца за гадния живот. Пълно е с 12 годишни жрици, качват цици по корици, наркотици вместо пици. Обичали само на петиции, гадни кибици. Фейсбук актриси на 15 години вече водят си вдовици, и всеки месец пуска кръв, на всеки втори вика, че е пръв. Това явно е някакъв буев чупер и събирам пулсовите, спирам холанди смазен консумирам, по 5-6 дена не се прибирам.